са с клиповете на Хари Ненов и днес ще ви покажем как ние играхме на играта Хотел. Сигурно сте чували виждали тази реклама за една игра, която се нарича Хотел. Така изглежда погледната отгоре. С всичките. С всичките. Без запечатани някои. Не запечатани неща. Сега ще ги запечатаме. Това е за тук. А това е за ето тук. Това изглежда погледната. Така изглежда играта Хотел. А ето това са актовете за хотелите. Ето тук пише колко струва мястото. Ето тук пише всяка сграда колко струва. И ето тук, когато хвърлите зара, например, ви се падне входче, ей тук входа и си тук. И ти се падне 4. Значи за 4 нощувки при всичко 440 трябва да се плати с ето тези долари. И с тези различни. Това е следващия. Има различни. Има различни и те са така. Още веднъж да ви покажем цялата игра как изглежда. Това беше моят кратък клип, да ви покажа как се играе на тази игра. Довиждане, приятели! Дано ви е харесало!